Адем алейхиссалям. Той бе първият човек, пейгамбер и праотец на всички хора. С повеля на Аллах Теаля, ангелите донесоха разноцветна пръст, червена, бяла, черна и в други цветове, от различни страни. Това стана причина за различията в цвета на хората. В хадис шериф се казва: Аллах Теаля сътвори Адем алейхиссалям от пръст, събран от всички страни на света. Ето защо от потомството му се родиха както чернокожи, белокожи, тъмнокожи и червенокожи, така и хора с междинни цветове. Различните видове пръст ги смесиха с вода и на образувалата се дина придадоха човешка форма, която лежа между Мека и Таиф в продължение на 40 години и изсъхна като сал, изпечена вина. Най-напред на челото му беше поставено сиянието на Мухамед алейхиссалям, а на 10-ти Мухарем, Джумаа, му беше вдъхната душа. Местата, в които душата проникваше, получаваха живот и се превръщаха в плът. Най-напред проникна в главата му и Адем алейхиссалям кихна. Аллах Теаля го вдъхнови да кажа Елхамдулиллах, хвала на Аллах. Когато душата проникна в очите, видя плодовете в рая, а щом стигна до стомаха, пожела да похапне от тях и понеечи не се изправи още преди тя да е стигнала в краката. Във връзка с това Аллах Теаля по смисъл казва: човек бе създаден прибързан по природа. Сура Енбия, 37 аят. Аллах Теаля му научи името на всичко и ползите, които могат да бъдат извлечени от тях. Няма категорични сведения за неговите ръст и възраст. С повеля на Аллах Теаля, всички мелейхета изпълниха сежде на Аллах Теаля, обърнати към Адем алейхиссалям, както в намаза се прави сежде на Аллах Теаля срещу Каба. След като всички ангели се поклониха, с изключение на Иблис, който се възгордя и отказа, каза: той е създаден от глина, а аз от пламък. Аз съм по-високопоставен от него. Стана обект на гнева на Аллах Теаля и беше изпъден от рая. На 40 годишна възраст Адем алейхиссалям беше заведен в дженнета Фирдаус. Там, или по-рано извън Мека, Аллах Теаля от правото му ребро сътвори Хазрети Хава и ги ожени. Каза им да се заселят в дженнета и да ядат от тамошните плодове, с изключение на тези от едно дърво. Живяха там 1000 години. Шейтанът ги подведе с лъжлив обет и първо Хазрети Хава, а после Хазрети Адем, забравяйки заповедата, ядоха от плода на забраненото дърво и Аллах Теаля ги изкара от рая. Хазрети Адем беше изпратен в Шри-Ланка, Хазрети Хава в Джида, а Иблис в камениста област, бивайки изпътен в презряно състояние от околността на дженнета. Останаха разделени 200 години, плакаха и се разкаяха. Аллах Теаля прие техните молитви и повели да дойдат на хадж. Срещнаха се на Арафатската долина. Хазрети Адем построи Кааба и изпълни ежегоден хадж. На Арафат или в друга долина Аллах Теаля изкара всички негови деца до съдния ден във вид на частици и ги попита: не съм ли аз вашия Господ? Всички отворнаха: да. После всички във вид на частици дойдоха и влязоха в кръста на Адем алейхиссалям. Това събитие се нарича Ахдум Мисак и Каллю Даля. Тук отварям скоба. Това са всички хора след Адем алейхиссалям до края на света, включително ние, които днес живееме, и тези, които ще са след нас. Аллах знае още колко ще има. Това означава, че всички ние, хората, които са били, които сме и които ще бъдат, сме признали един единствен Бог, Аллах. После Адем алейхиссалям и Хава алейхиссалям дойдоха в Шам. Хазрети Хава роди 21 пъти, всеки път близнаци, с изключение на едно,
когато роди сам Шит алейхиссалям. Адем алейхиссалям видя 40 000 души от своето потомство. Беше изпратен като пейгамбер на своите синове и внуци. Джибраил алейхиссалям дойде при него 12 пъти. Дадено 10 сухора, в тях се съдържа знание за вяра, различните езици и речници, повеля за изпълняване на ежедневен еднократен намаз, дюсу, абдест, уруч и забрана за консумация на мърша, кръв и свинско, и информация по медицина, лечение на болести, знания по математика, геометрия, физика, химия, медицина, фармацевтика и други. Върху кирпичи изписаха многобройни знания на иврит, асирийски и арабски. Първите хора, за разлика от представите на някои историци, не бяха невежи, груби, голи или диви. Днес в Азия, африканските пустини и американските гори живеят диваци, които наподобяват онези, които са живеели, както определят тези историци в бронзовата епоха. Тоест, както има диваци днес, така и след първите хора имаше простовати, примитивни и диви, но това не доказва, че всички сегашни или всички тогавашни хора са били диви. Хазрети Адем и неговите последователи живееха в градове. Бяха грамотни, умееха знанията като железарство, ткачество, животновъдство и хлебарство. Печатаха златни пари, добиваха полезни изкопаеми и произвеждаха различни оръдия на труда. Адем алейхиссалям нямаше никаква брада. Първият човек, на когото поникна брада, беше Шит алейхиссалям. Хазрети Адем беше много красив чернокос и с бежов тен. Лежа болен в продължение на 11 дни и почина в един петъчен ден. След като почина, Джабрил алейхиссалям го облече в риза. Научи Шит алейхиссалям как се мие тялото на покойник, измиха го и го обвиха в кефен. В хадис шериф се казва, след като Адем алейхиссалям почина, мелейкетата го изкъпаха с вода по 3 пъти, погребаха го, после се обърнаха към неговите деца и рекоха: „О, синове на Адем, правете така с вашите покойници“. Шит алейхиссалям стана имам и води погребалния намаз. Хазрети Адем е първият, който е правил хамд и покаяние на Аллах Та'аля. Той е първият сред избранниците и първият халиф на Аллаху Та'аля. Показал многобройни чудеса, някои от които са както следва: говореше с диви животни, когато лудеше по сухи скали и камъни, от тях извираха потоци и бистри води. Малките камъчета, които държеше в ръце, прославяха Аллах Та'аля на висок глас. Адем алейхиссалям, от неговото сътворение, случката в рая, излизането оттам и идването му в земята са споменати в различни аяти от Коран и Керим. Цялата тази история може да намерите в книгата Светът на пророците.